Става слънце? Станваш? Станваш слънце? Да? Ким се радваш? Или ти се спие? Ти се спие, моце? Ти се спие, слънце? Кажи, слънце мое наиво. Кажи, слънце мое. Да сакаме. Ей. Ке се разсъниш? Ке се разсъниш? О, така, моцелко да се седнеш. Пръц, пръц, пръц. Пръц, пръц, пръц. Сакано на мама. Кажи, моце. Кажи. Кажи, слънце. Еку. Добро утро. Кажи добро утро, моце. Си се насвълба. О, леле, надженя. О, леле, надженя. Кой те сака тебе, бе? Ой, кой те сака? Ой, кой те сака? Бе, се насва? Се насва, слънце? Да? Како, моце? Кажи на мама ти шо преш? Шо преш ти со моцето? Абе, ей, абе, напред на наше. Бу. Кажи, моце? Айде, те слуша, мама. Некиш камерата. Мамичка тебе те гледа, не си кире. Пил, на здравие. Кажи, слънце. Чичи. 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 Кажи, слънце. Слънце, моя мама, знаеш дека ти кюдиш на роден ден? На роден ден кюдиш? Да, бе, моце. На роден ден. О, леле. Айде види мама како се смееш. Айде види мама како се смееш. Види мама како се смееш. А ти му збораш на камерата? Да? Ело. Ело. Кај Петърче, бе? Кај Петърче? Петърче се бори со нозете на мама. Кажи, срце. Кажи, моце. Мале. Ти папам ножето. Ти папам ножето. Лази бубе, папи те дай. Пред. Слънце мало. Слънце най-мило. А кај си ти? Зашто мама ти зборе вака? Кажи, оти ти си најсладкото дете на свет. Ох, леле. Кај ќе одиш, бе, музети, ти веќе тргна со ноđењата. Леле. Лигаво мое. Коде ноđењата? Ајде, коде ноđењата? Кажи, слънце. Кажи ми, слънце. Леле, бе, ке се крениш самиот ти, ей. Добре, ей, само за на камера си ти.
Ама ще се стравиш, се привикнуваш още на камерата. Ще правим муце с долното. Го лапаш? Чуй да видиме. Чуй да видиме кай е горното муце. Абе, кай е горното муце, ей. Го лапни на муцето. Устните си ги лапне, ей. Долни устни. Кажи, имаме носе, имаме веги. Види? Веги. Кай мама види веги? Носе. Носе. Уста. За да те бати мама. Уста за да те бати мама. Уста за да те бати мама. Да те бати мама? Апа, кой те бати, бе? Бе, кой те бати тебе? Мама? Мама? Кажи. Тата ще ти прави нон-стоп. Тата те бацва? Да, и така ти прави тато? Ти прави. Кой те щипка на образчиня? Кой те щипка тебе? Види? Образ. Образ. Кой щипка на образ? Тата го щипка Петъра. Кажи, сонце. Кой те щипка тебе? Кай е носето на мама? Кажи, кай е носето? Кай е носето, муце? Кай е носето? Носето е тука. Носето е тука. Ха? Кай е муцето? Това? Аку? Мале, колко си силен, ке турниш мама от кревета. Веги? Имаш две очиня. Очиня! С очинята не гледаш, муце. Ей! Ей! Сърце мало. Сърце мало. Бе, кай си ти? Бе, се наспа. Се наспа убаво креветът наш. Се разшири убаво. Да. Да. Кой те сака? Кой те сака? Мама? Тато? Баби? Дедовци? Вуйче? Тетка? Абе, кой имаш ти роднини? Много. Много, ей. Много. Айде. Мама ке си поигра со тебе и ке те спреми. Чао. Чао, речи. Чао. Чао. Ей, чао. Ке кажеш чао? Чао, чао. Не сега. Добро, муце.